Вчера, в късния следобед, в Гоце Делчев бе организирана среща на директори и заместник-директори на училища от региона с министърът на образованието професор Галин Цоков, председателят на синдиката на учителите Янка Такева и управителят на районно управление на образованието Благоевград Ивайло Златанов. Какви са реформите, които замислят да извършат в образованието и с какви предизвикателства предстои да се сблъска образователното министерство, сподели министър Цоков. Да се променят методите, формите на обучение. Коментирахме това и в Рибново. Все пак учениците са различни в класа. Едно от предимствата на класно-урочната система е, че тя може да даде едно добро ниво на развитие, но средно ниво на развитие, в което остават тези, които са над средното и тези, които са под средното с изискване за допълнителна грижа и подкрепа. Дали не можем да разделим работата по групи, по екипи в рамките на класа, за да може учителя да насочи своите усилия към различните възможности на отделните групи в класната стая. Нещо, към което сега се насочва и Франция, правят го в Хонг-Конг, в Сингапур, която е сега най-успешната страна в изследванията ПИЗА. Предизвикателствата са много големи по отношение на оценяването, защото тези промени, които ние говорим за структурирането на учебното съдържание, не могат да се случат изведнъж. И преди малко госпожа Такева каза, че няма как революционно да се случат промените в една образователна система. Те трябва да бъдат последователни и то с години, за да може наистина да има един нов тип учебни програми с много по-голяма рамковост и с по-голяма ориентираност към компетентностите. Но по отношение на оценяването, промените може да станат и малко по-бързо, защото учениците, които се обучават по определен начин, по едни учебни програми, ние можем да се опитаме да ги оценим по друг, да видим пък доколко сме изградили компетентностите на базата на овладяване на знанията. И затова, да речем, много важно е и учителите, и училищните директори да имат подготовка по това как да формулират едни по-практически ориентирани задачи, независимо от учебния предмет. Как тези задачи и евентуално тестови въпроси и задачи да установяват повече умения и компетентности, а не само възпроизвеждане на знания. Това също е един труден процес, който обаче може да започне да има резултат още през следващите месеци и години. Планираме евентуално външното оценяване след 10-ти клас да бъде свързано точно с такъв тип задачи по български език и по математика, за да видим доколко и как се успяват да се справят учениците в рамките на един такъв тип изпит с демонстриране на умения и възможност за прилагане на знанията. Така, това, което също се предвижда и регионалните управления ще бъдат запознати следващата седмица и до среща с тях, е всъщност да бъдат обявени конкурсите за временно изпълняващите директори, които са 3 повече години на тази длъжност. Защото според нас те ще са най-подготвени в момента да кандидатстват за съответното училище, за директор на съответното училище и от тази гледна точка ще се представят добре на конкурсите. И след това вече на втори, на трети етап да бъдат колегите, които са временно изпълняващи по-малък срок, или пък тези, които в момента са директори, но са в пенсионна възраст, но нямат още предизвестие. Защото ако трябва изведнъж да обявим, ние сметнахме, че това са над някъде над 6500 човека и 650 човека. Може да се станали малко повече през тези седмици. Председателят на синдиката на учителите Янка Такева съобщи, че пари за увеличение на заплатите на учителите има и че министър Цоков е обещал да подпишат колективния трудов договор, при който началната заплата на учителите да надвиши 220 лева до края на календарната година. Ние с министър Цоков успяхме да направим няколко неща, които снощи до късно с вечерята, която направихме с министър Василев и господин Сабрутев, ние искахме, те обещаваха и се надявам, че всичко ще бъде изпълнено. Господин министър, имаме пари за увеличаване на работните заплати на учителите и директорите и всички приравнени към длъжността учител.
от 1 януари 2024 година, като са разчетени 125% над средната брутна работна заплата за страната, с която излезе Националния статистически институт 2020 лева. Днес чета, че средната брутна работна заплата за страната в края на месец декември ще бъде 2000 лева, но нашите пари са разчетени върху 2020 лева. Така че ние имаме това увеличение. Господин министъра ми обеща края на учебната година, предпоследния или последния, не на учебната, на календарната година, да подпишем колективния трудов договор. Ние вече работим по колективния трудов договор. Аз имам вече таблицата за новите работни заплати. Там в КТД-то сме заложили вашето кариерно развитие. И сме фиксирали началните основни работни заплати на базата на първа степен и втора степен. Училище и детски градини. Аз, когато почнах да водя преговори за бюджет 2024 година, още март тази година, в едно интервю казах, целта ми е с бюджет 2024 година основните работни заплати по категории учители, като се почна от директор, замдиректор, учител, старши главен учител, да надвиши 2020 лева, казах. Сега сме 2111. Да. А за учителите, директорите 2600. Така, скъпи колеги, позволете ми лично от мое име да ви благодаря за всичко, за доброто социално партниране, за грижите към образователната система, за това, че вашите училища, вашите учители се чувстват спокойни и сигурни, както и вие се чувствайте така. Да ви пожелая светли празници, много здраве, много късмет и на добър час. Благодаря ви.